Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Янсен Ван дер Штрудел. Моя страна, моя България. Поздравявам ви с песента Бангаранга, която излекува моя запек. Страдах от жесток, зловещ запек, разбираш ли, и вече чуй какво правя. Бех изпаднал в отчаяние с тръбнова дупка, когато чух Бангаранга. И нещо тук в червата се раздвижи, почнах да получавам тикове и ме налегна нуждата. Бегом към тоалетната! И запекът си отиде опозорен. Затова, ако имате запек, пускате Бангаранга и проблемът е решен. Ако имате диария, пускате Бангаранга и диарията си отива. Ако сте паднал духом, ако не сте добро настроение, Бангаранга. В МВР-то те районно вече използват Бангаранга за разпити. Онзи неща да признава. Така ли, Пенчо? Я да видим. Штрак, Бангаранга. И човека вече си признава всичко, дори че е мамуна. Бангаранга. Кой идиот измисли тази песен? Не знам, но знам кой я изпя. Здравейте, масони и масонки! Кандидат членове на масонската ложа Великия Штрудел. За вас имам специални шапки, с които се разпознаваме масоните и масонките. Има ги в черно, ако желаете, може и в жълто. За сивите вълци в сиво, както и за сивите вълчици. За тесекарите в синьо, а червената шапчица и за всички левскари в червено. За хубавиците в розово, както и за кокорчо и останалите кокорчовци. Кокорчо. Много ще отива. Скъпи масонки и масони, членове на масонската ложа Великия Штрудел, поръчайте своята шапка чрез лично съобщение до моят профил във Фейсбук. Цената е 15 кинта, което включва и доставката и до някой офис на Спиди. Не се мотайте, поръчвайте!